Здравейте, приятели! Аз съм Мачо Цоне Студио и искам за нещо да ви кажа. Ходили ли сте тая година на море? Ако сте ходили, ми пишете в коментарите. И колко лайка да има видеото в момента? Имате точно 5 секунди. 4, 3, 2, 1, 0. Абонирайте за канала с камбанката и искам това видео да събере 60 000 абонати, ако е възможно. И продължаваме с чалендж. Ако сте ходили на море, ми пишете в коментарите. И ако сте ходили, можем напишете къде и за колко дни. И благодаря ви, че аз бях Ачо Цоне Студио. Благодаря, че гледахте. Бай-бай!